أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ السلام е написал в своите писания в различни случаи в своите писания обещание Месия алейхи салам е споменал целта на своето идване и необходимостта за идването на Месията и че е нужно и неговото идване в нужното време според нужната ситуация е бил изпратен от Аллах. Той обясни, че условията на света изискват идването на Месията да се осъществи. Хазур цитира обещания Месия алейхиссалам, който заявява, че постепенното изчезване на вярата, искреността и истината изисква неговото идване и като такъв Бог го е изпратил, за да може истината на вярата да бъде възстановена в света и исламът може да бъде спасен от атаките на философи, натуралисти, атеисти и други подобни. Исламът е изправен пред много атаки през 13 век и хората напускат ислама, а онези, които са в ислама, са затънали в иновации и свързване на равни с Бог. Като такива, всички преобладаващи условия изискват Бог да изпрати Месия. До сега вие не сте ли били известени и не сте ли видяли как хората са напуснали ислама и как хората днес нападат и пропагандират към ислама. И това днес е известено в света. Хазур цитира обещания Месия алейхиссалам, който обяснява начина по който да се определи истинността на претендиращия за пророчество. Той каза, че не е необходимо идването на определен пророк да бъде ясно и изрично споменато в Божествената книга. В противен случай
много пророци няма да бъдат приети, трябва да се определи. Истинността на претендиращия за пророчество, той каза, че не е необходимо идването на определен пророк да бъде ясно и изрично споменато в Божествената книга. В противен случай много пророци няма да бъдат приети. Трябва да се определи дали пророкът се е явил в определеното време, което изисква тяхното идване. След това трябва да се установи дали им помага Бог и дали напълно са отговорили на противниците. Когато тези условия са изпълнени, тогава трябва да се каже, че пророкът е достоверен и е верен в неговите твърдения. По времето на идването на обещания Месия, времето изискаше някой да поправи разединението в Ислама, да защити Ислама от външни атаки и да възстанови духовността, която беше изгубена. Следователно, необходимостта от идването на Месията беше толкова ясна, че не можеше да бъде отречена. Второто условие е да се погледне, че да бъде определеното време също беше изпълнено, тъй като предишните пророци предсказаха, че след хилядните години идването на Месията ще се състои. Освен това, светият пророк заявява, че в началото на всеки век ще има реформатор, и мюсюлманите сега също казват, че идването на Месията и реформатора е абсолютно необходимо. В Брахини Ахмадия има откровение, в което се казва, че той ще се сблъска с опозиция. Сега вече 22 век живеем. Още ли не е ясно, че Муджахид е дошъл, който е дошъл да покаже истинността на Ислама? Сблъсъка с опозицията и хората ще се опитат да го изтрият от земята, но с Божията помощ той ще надделее и ще стане известен по целия свят. Фактът, че до ден днешен хората във всяка страна по света имат и продължават да приемат Ислама и Ахмадия, е доказателство за това, особено в лицето на откритата опозиция срещу общността. Виждането на този прогрес също е средство за укрепване на вярата на Ахмадият. Хората ще се опитват да заличат тази общност, но всяко едно тяхно действие ще бъде неуспешно и Бог ще помага на обещания Месия, че неговата общност да надделее над всичко и да се разпространи Божието Слово до всяко кътче на света, на земята. И това ще се случи с небесната сила на Аллах. И сега вижте това предсказание как се е случило. Това са признаци за неговата истинност и истинността, която Бог помага на своя човек. И днес напредъка на общността и всяка година, които стотици хиляди влизат
и приемат общността ни, това е едно доказателство, че днес няма такава страна в света, в която не е достигнала словото на Ахмадия, на общността Ахмадия. Няма такава страна, която не е споменато за Ахмадия. И много хора са приели Ахмадия, въпреки неприятностите на и враждите на нашите врагове. И Аллах помага и продължава да помага тази общност да се развива ежедневно. И това може да видите как Ахмадите имат утвърдена вяра, непоколебима вяра в сърцата си. Сега ще видите, ще представя пред вас някои примери на хора, които са приели Ахмадия и които са непоколебими в своята вяра. Един мъж от Киргизстан ми е писал, изразявайки, че желая да се врече в вярност в истинския ислам поради начина, по който обещания Месия алейхиссалам е написал красотите на ислама, и аз съм убеден, че само имам Махди може да пише за ислама по този начин. Молете се за мен, Аллах да ме направи правоверен, и 10 условия на приемане в ислама към общността, да бъда лоялен към тях. В Конго, в Манима, един човек е получил флайер, една брошура, съдържаща информация, е получил брошура, съдържаща информация за обещания Месия алейхиссалам и халафът. Като го видял, той беше удивен и каза, че това е същият човек, който е чакал и видял, и така той приел ислама. И така чрез него още 5 души са приели Ахмадият, и това е един пример и доказателство, че вижте, хората, които приемат Ахмадия, те не остават до своя кръг, а даже разпространяват ислама, и чрез тях още хора приемат Ахмадия. Когато Ахмадият бе създаден в село, бе достигнал в село в Шинянга, Танзания, първоначално членовете са отправили молитвите си под сянката на дърво. По това време един човек започнал остро да се противопоставя на Ахмадия, като каза, че те дори не са мюсюлмани, и обеща, че мюсюлманите но един от Ахмадите обеща, че ще построят джамия до това дърво, на което са се събирали под тази сянка, и Ахмади беше дал своята земя за да построят една джамия, и въпреки тежката съпротива той останал непоколебим и видял изграждането на тази джамия до завършването си. През това време посланието на ислама достигна до същия човек, който се противопоставял на общността, и в резултат на това съпругата и децата му на този човек приеха Ахмадият, докато той все още се противопоставял, но въпреки неговата съпротива, сърцата на собственото му семейство
бяха променени, и те бяха, и те са наши членове. Такава промяна не може да бъде направена от никой човек. Тя се извършва само от Аллах. И това е дело на Аллах чрез неговата специална и благословена благодат. В една близо в Америка една жена Марила са, госпожа Марила, тя бе мюсюлманка, но тя се отдалечавала от ислама, и когато тя се запознала с наши членове от общността, тогава тя съчувствала хубостта на ислама, красивото учение, и след като тя приела условията на Ахмадия, като станала наша членка, тогава тя изпитала истинска промяна и се е опитала да бъде лоялна към тези условия. И когато нейните родители разбраха за нейното приемане на Ахмадият, тогава започнаха да я притискат нейните познати и близки. Но с помощта на Аллах, нейната майка повярвала и разбрала, че Ахмадия е истинската мюсюлманска общност, и така тя се противопоставила на останалите врагове на нейната дъщеря и казал, че никой човек не може да забрани словото на ислама. Трябва да има свобода за изпълняване на всеки един човек да изповядва неговата вяра. И така те заедно започнали да изповядва своята вяра. Един човек от Русия ми написа, че аз съм видял сън, че приемам Ахмадият, и след като видях на брошурите изображенията на халафът и обещания месия, тогава разбрах, че това са хората, които съм сънувал на сън, и как са рецитирали сура Ихлас над мен. Тогава аз не мога да опиша това със своите думи, и така аз приех ислама, Ахмадият. И така с моята съпруга, алхамдулила, ние станахме истински мюсюлмани. Една друга жена, която е новоприела Ахмадия от Англия, е казала, че идва от твърдо сунитско мюсюлманско семейство и винаги е смятала, че сунитският ислам е истинският ислам,
Един ден тя чу звука на езан, призива на езан, идващ от джамията близо до нейният университет. Когато споменава това у дома, баща й казал, че трябва да стои далеч от тази джамия, тъй като тя е била принадлежала собственост на Ахмадите. Въпреки това тя беше учтива и искаше да научи повече, и въпреки страха какво ще каже семейството й, тя започна да прави повече проучвания сама, и така тя попадна на уебсайта на общността, където намери отговори в интернет страницата на общността на много нейни въпроси, на които не можеше да намери отговор никъде другаде. Тогава тя започнала да се моли и Аллах да й покаже истината, се молише, след което видяла много сънища, включително сънища, в които видяла четвъртият халиф и петият халиф е видяла на сън. След като видя толкова ясни сънища, тя реши да се връче във вярност. И това е, вижте, това са признаци, че общността и обещания Месия е изпратен от Аллах. Да бъдеш ръководен по такъв начин, по този прекрасен начин, не е нищо друго, освен Божията помощ и благодат, която е изпратена от Аллах. Тя разказа, че аз съм сънувала доста сънища, как съм пътувала в различни, по време на сън съм пътувала в различни реки, и как обещания Месия ме напътствал към правилния път, да не се удавя. Така чрез тези сънища аз разбрах, че това са ясни знамения, кой път трябва да си избера. Всички мои сънища са явни признаци за истинска общност, която съм избрала. Това са истинските признаци на Аллах, които напъсват неговите хора. И ако днес тези признаци не доказват истинността на обещания Месия, тогава какво ще чакаме? Едни врагове на общността отидоха в един семинар, в семинар, който проповедниците, нашите мисионери, проповядваха и изнасяха речи, но враговете отправиха заплахи към нашите мисионери. И така те посетиха нашите членове в техните домове, изхвърлиха техните домашни потреби. След като изхвърлиха всички домашни нужди навън и ги притискаха, те въпреки това не постигнаха своята цел. Нашите членове останаха непоколебими в своята вяра.
بہت سامان جو بھی تھا گھر میں, گھر بار, اور جو روزی کا سامان تھا جس پر اس کا انحصار تھا, سب کچھ چھوڑ دیا, لیکن اپنا ایمان نہیں چھوڑا. ان لوگوں کو احمدیت قبول کیے ابھی چند سال گزرے ہیں, لیکن ایمان میں ترقی کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی اور ہستی نہیں جو اس طرح ان کی. Това са едни примери на едни наши бедни членове, които може би те са бедни, някои членове, но тяхната вяра е толкова богата, толкова силна, която е непоколебима, че как техните сърца стават толкова уверени в своята вяра и непоколебими, въпреки техните трудности, които нашите врагове ги изпитват. Бог привлича и противници към общността. Например, в Мали по радиото бяха направени съобщения за предстоящия конгрес на общността. Някой от едно село чул това и решил да отиде на конгреса. Той имаше приятел, който често го съветваше да не слуша речите на ахмадите. И двамата обаче отидоха да присъстват на този конгрес. И те бяха топло посрещнати от гостоприемството ни и обгрижвани. Те чуха речите, наблюдаваха молитвите и след като бяха развълнувани, и двамата се врекоха във вярност. Приятелят на човека каза, че той го е придружил, за да го повлияе срещу Ахмадият, да го настрои срещу Ахмадия, а не да приемат Ахмадия. Но сега самият той приел Ахмадия. Такива са примерите и целите, които по някой път Аллах преобръща сърцата на нашите врагове във вярност. اس سے پہلے ریڈیو پہ اعلان کیے گئے, اس گاؤں کے دور ہونے کی وجہ سے کبھی ریڈیو ادھر نہیں سنائی دیتا ہے, کبھی نہیں دیتا, لیکن ان دنوں ریڈیو وہاں سنائی دیا, اور ایک غیر احمدی دوست صدیق جرا صاحب نے جلسہ میں شمولیت کا ارادہ کر لیا سن کے. ان کے ساتھ ایک دوست تھے ان کے جو ان کو احمدیت کی نفس سے تو نواخ چرس استنسکی سنشتا. По някой път нашите врагове споменават на хората, които имат желание да влязат в нашата общност, че ние сме неверници и ние не сме мюсюлмани. Напротив, вижте, това са доказателства, че Аллах доказва чрез истински сънища нашата истинност. Както в нашите годишни конгреси различни хора от различни краища на света присъстват и така всяка година приемат общността хора от различните краища на света. Както примерът съм споменал, че двама приятели са отишли в един конгрес при нас и единия е имал цел да направи пропаганда на Ахмадия, да покаже Ахмадия в какво вярва, но самия той е повярвал в това нещо и така той е мюсюлманин и днес. Един друг пример за едни други мъже,
които са отишли при нашите мисионери. И така той изучавал истинността на ислама и след това започнал да проповядва. Такива са повечето от нашите членове, които сами приемат и след това започват да проповядват. Имат силно желание за проповед. В Сенегал един местен мисионер е проповядвал за Ахмадия. Един човек казал, че на сън предишния ден видял, че един човек е дошъл да го покани в истинския ислам. Тогава местният мисионер му показал снимки на халифите и той се развълнувал. Когато видял снимка на него святейшество, като казал, че това е същия човек, който е видял в съния си, и като такъв той приел Ахмадият заедно с цялото си семейство. И така хора от радост съобщават на своите близки и познати, че те са приели Ахмадият. И така всички хора, които чуха този призив, те станаха Ахмади. В Киргистан един нов член Мансур Сайб. Каза, че аз съм задавал въпроси към вашия мисионер и също време съм учил и арабски език, но аз бях учуден от тези отговори. Учуден съм от тези отговори, които съм получавал. И след това попитах откъде са тези отговори и тази това знание за тези отговори. Тогава вашият мисионер отговорил, че това са книгите на обещания Месия, които са извор на знание. Бог не само прави истинността на обещания Месия потвърдена и очевидна за хората, но Той също показва помощта си чрез халафът и дава на хората сила в вярата чрез сънища. В Сенегал местен мисионер е проповядал на хора за Ахмадият и след като своя телефон извадил и показал снимки на общността на халафът и обещания Месия, тогава хората, които видяли тези снимки, казаха, че
аз съм видял на сън тези хора и така те са приели Ахмадият. Един християнин, станал мюсюлманин Ахмади, и той разказа, че когато вашите мисионери са дошли в моето село и започнаха да проповядват, тогава аз бях притеснен и си казах, че ето терористите дойдоха и тук и започнаха да проповядват своя ислам. Но след като чух ученията на ислама и чух един глас в себе си, че Аллах ми каза, че избери този път, остави този път, в който си сега, и така станах мюсюлманин, и за което съм развълнуван и щастлив днес. Един друг пример за един наш мисионер, който е отишъл по работа, свързана с Humanity First, и той се срещнал с един учител там и му дал книга «Философията на Ислама» да прочете. И след като той прочел тази книга, той възникнали въпроси от страна на относно Исус, алейхиссалам, дали е жив и дали е мъртъв. И след като получил тези отговори, на вечерта, като е заспал и получил сън, видял в сън, как Аллах му каза, че избери Ахмадият, и така той приел Ахмадият. В Микронезия мисионерът се свързал с професор от колеж, който нашият мисионер учил език, и той поискал помощ от своя професор в колежа. Поискал помощ при превода на стих от свещеният Коран. Когато научил това, че това е стих от Корана, професора, той се изнервил и казал, че се опитва да стои далеч от превода на такива, преводи на такива неща, свързани с религията, особено след като има толкова много разлики между Корана и Библията. Въпреки това той помогнал с превода, а по-късно мисионерът започнал да учи местния език от професора, и така професорът идвал в джамията да изучава мисионера на местният език, през което време професорът също научавал за Ислама и Ахмадия доста неща. И през това време Негово Светейшество
изпратил инструкции книгата «Нашето учение» да бъде преведена на маршалски език. Професорът също изразил готовност да помогне в превода и така неговото възприятие за ислама вече беше напълно променено. Професорът се тревожил за работата си и затова, след като станал мюсюлманин, мисионерът го посъветвал да се моли. Все още не беше станал мюсюлманин, но мисионерът го посъветвал да се моли не в името на Исус, а в името на Аллах. И така професорът се молил няколко седмици и по-късно Министерството на културата открива нова длъжност и той получава нова длъжност на работа. След като видял молитвите му да бъдат приети за първи път и прочете думите на обещания Месия, тогава той приел ислама, завършва и превода на нашето учение. Ето как Аллах променя сърцата на хората към Ахмадия и обещания Месия. Християнството говореше за издигане на знамето си в света, но сега християните идват под знамето на светият пророк. Ако така наречените пазители на вярата пак не си отварят очите, значи тяхната работа е в Господ, целта за която Бог изпрати обещания Месия, ще продължи да процъфтява и никой няма да може да я спре, но трябва да помним, че простото приемане на това не е достатъчно, по-скоро трябва да разберем ученията, донесени от обещания Месия алейхиссалам, които са изпратени от Аллах. И това са само няколко примера от многото случаи, които съм представил днес. И ако ние ги погледнем и приемем в сърцата си, тогава Аллах ще направи така, че да се промени изцяло света. Нека Аллах даде възможност на всички в света да разберат истинския ислам. Сега искам да отправя апел за молитви за Палестина. Призовавам да продължа и да продължим да се молим всички за палестинците. Нека Аллах ги спаси от потисничеството, пред което са изправени. В момента има пауза в атаките и в боевете, за да могат основните помощни материали да могат да стигнат до хората, но какво ще стане след това? Ще убият ли тези хора, след като им окажат помощта, след като им бъде дадена тази помощ, те отново ще почнат да ги убиват? Намеренията на Израел изглеждат опасни. Един от техните правителствени съветници каза, че ако боевете не започват веднага след тази пауза, той ще напусне правителството. Това им е целта. Големите сили очевидно изразяват съчувствие, но не желаят да действат справедливо и не са сериозни по този въпрос. Те смятат, че това ще остане ограничено до тази област. Но онези, които са мъдри, започнаха да казват, че войната няма да остане ограничена само до този регион, а по-скоро ще се разпространи в техните страни. Мюсюлманските нации започнаха да надигат глас, като саудитския крал, който каза, че мюсюлманите трябва да се обединят и да имат един глас. Мюсюлманите със сигурност ще трябва да го направят и това ще изиска съгласувани усилия. Нека Аллах даде възможност тази тяхна реализация да се осъществи и на практика. Азур каза, че трябва да се обърне голямо внимание на отправянето на молитви.
Нека Аллах помага и улеснява хората в света. Сега ще ръководя погребални молитви на следните починали членове. Абдул Салам Ариф. Абдул Салам Ариф, който е бил служител и е служил като мисионер. Той е оставил двама сина, единият от които е мисионер, а другият е посветил живота си на вярата. И двамата сина не изустяха свещения Коран. Той беше много любящ човек и беше обичан от мнозина. Той изпитвал голяма любов към светият пророк салалаху алейхи ве селам и към обещания месия, както и към халафът, вдъхвайки любовта в сърцата на децата си. Той винаги посрещаше хората с усмивка и беше много грижовен към другите. След като починала съпругата му, той бил много търпелив и бил с голямо сърце на търпение. Където и да отиде, той винаги вдъхваше любов към халафът в другите, в сърцата на хората. Той ходеше километри пеш, за да посети различни градове и села, за да спести средства на общността. И истинският мурабянин трябва да бъде такъв, такива качества да има, да бъде пестелив и да бъде грижовен към човечеството. Той е бил с такава дълбока... Той е бил изградил дълбока любов в своя характер към възпитанието на хората, че където и да е живял, в който и регион да е работил, от всеки един окръг са идвали хора, които са изказвали съболезнования и присъствали в неговото погребение. Нека Аллах издигне позицията му и да продължи да предоставя такива трудолюбиви и лоялни мисионери на общността. Аллах да даде възможност на децата му да продължат наследството на неговите добри дела. Другото погребение е на Мухаммад Касим Хан. Той е бивш наеб Назир Бетул Мал, който е живял в Канада. Той е работил в офиса на личния секретар по време на ерата на третият халиф, както и той е бил и през служил през времето на четвъртият халиф. Той е бил редовен в своите молитви, кланял редовно петте ежедневни молитви, рецитираше свещения Коран, винаги е съветвал децата си да поддържат връзка с халафът. Той беше обичан на халафът, лоялен. Азур се моли Аллах да му даде опрощение и милост и да позволи на децата му да продължат наследството на неговите добри дела. Един друг член, който е починал, се казва Абдул Карим Куци Сайб, който беше известен поет в общността. Неговият брак е обявен от третият халиф. Той е оставил 4 деца. Един от синовете му е мисионер и служи като професор в Джамия Ахмадия Рабва.
اہلیہ بشرا کریم صاحبہ ہیں، ان کا نکاح خلیف المسیح ثالث Абдул-Карим Куци Сайб е служил на общността в различни сфери и в различни качества. Той беше добър поет и беше публикувана негова поезия. Той също така предаде поетичния превод на урду и панджаби на известната арабска поема на обещания Месия във възхвала на светият пророк салалаху алейхи ва салам. Той много обичаше халафът и вдъхваше същата любов на своето потомство. سیکولر سوچوں کا پھلنے پھولنے کا موقع ملنے لگا، نمازیں پڑھتے تھے، کبھی جاتے مسجد میں کبھی نہیں کیونکہ مسجد دور تھی، جمعہ کبھی پڑھ لیا کبھی کہیں کبھی نہ پڑھا. کہتے ہیں ایک جمعہ پر ایک دوست کے گھر دعوت تھی، ساتھ والی مسجد تھی احرمدیوں کی، وہاں جمعہ پڑھنے چلے گئے. تو جمعیت بدلے چھوٹنے کو یا دوم. Така той, когато имал възможност, присъства в петъчните молитви и през останалите молитви. Така веднъж той отишъл на гости при един негов познат, които са отишли в съседната джамия, която е била на неахмадите, и така започнали някои хора да му задават въпроси и говорят с него. Но имамът, който е бил в тази джамия, той започнал винаги да говори в неговата своя половин проповед срещу ахмадите, като казал, че сока шезан, който го произвеждат ахмади членове, каза, че този сок е бил на тази напитка, е била подсладена напитка, е направена с в Рабва, като е било слагано като наличие на кал и не трябва да се пие. След като излязоха от молитвата, тогава той е видял, че как имамът пие от тази напитка и останалите членове пият. Така че такива са хората, които днес пропагандират към нас. Те говорят против нас, но същото време самите те са такива. Хазур се моли Аллах да му даде опрощение и милост. Другото погребение ще бъде на Амия Рафик Ахмад, който също наскоро починал. Той издържа на трудностите в името на Ахмадият. Той е оставил син и две дъщери. Редовно отслужвал молитвите. Грижише се за бедните. فارغ ہوئے تو انہوں نے آپ کو
Той се беше срещнал с обещания месия и веднъж в Лахор той бе хванат с неговия син от враговете и те бяха пребити до голяма степен, която те бяха претърпели доста трудности поради враговете ни. Той имал сини и две дъщери, които се намират в Америка. Неговата съпруга е написала, че той бил редовен в своите молитви, бил е добър съпруг, помагал е и винаги се грижал в най-добрите качества на съпруг. Хазур се моли Аллах да му даде опрощение и милост и да позволи на децата му да продължат наследството на неговите добри дела. Другото погребение на госпожа Насима Лайк. Насима Лайк е от Америка, съпруга на Саид Лайк Ахмад Шахид, който беше убит в град Лахор. Баща й не беше Ахмади, но майка й се обърна към Ахмадият. Тя беше от общността и дъщерите им също бяха омъжени за семейства на Ахмади. Беше много мила и състрадателна жена. Тя обичаше халафът и почиташе системата на общността. Тя винаги съветваше децата си да се въздържат от суетни неща. Тя е оставила 4 сина и 4 дъщери. Тя винаги е посветявала своя живот и служила на общността. Сърцето ѝ е било винаги с любов към общността, в служене. Една от дъщерите живее тук в Англия и е написала, че моята майка е била много добра майка. Била е грижовна, която не е възпитала и как трябва да се държи едно Ахмади семейство. Единият нейн син е доктор в Америка, които служат на общността с цяла сила. Аз се моля Аллах да й даде прошка и милост и да позволи на децата и да продължат наследството на нейните добри дела. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وذكر الله أكبر.